Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Подкастрене на клони от дървета, които създават проблеми, започна днес в град Сандански. Освен там, подкастрене ще се извърши в село Лебница. Някои от дърветата на ключови улици в общината създават проблеми на живущите там. В момента извършваме подкастрене на дървета във връзка с жалбите от собствениците на къщата на имота, който се намира тук, за които и пречи на самата сграда. И във връзка с това ние предявяваме сега да извършим тази дейност. Защо? Какво са общо подадените жалби? Еми, тук ги събираме. В момента са около 10-12 по адреси. А за днес колко са предвидени да отстраните? Еми, това вече е физическа работа, които не може да кажем с точност колко жалби ще. Затова сме дали 2 дни за срок. Надяваме се да изпълним тези 2 дни въпросните си явления. Какви са най-честите жалби и оплаквания, които имат хората? Винаги са, че пречат на покривите на къща, че листята капат в улиците, запучват се улиците и затова най-често са жалбите, които се получават в общината. Или пречат на прозорците, ударат в сградата. Има ли дървета, които представляват някаква реална опасност за гражданите? От падане или щупване на клони? Това е малко по-труден въпрос, защото никой не знае в сърцевината на едно дърво вътре какво е. За да кажем, това дърво е за отсичане или това не е за отсичане. Малко по-сложна е ситуация в това нещо. Но вижда се някой път от външност. Дали е изсъхнало, дали е за премахване. Изсъхналите дървета в този период трябва да следят стриктно и да се проверяват, защото могат да станат причина за инциденти. Периодично с цел обновяване и обогатяване на дървесните видове, община Сандански залесява нови дървета, а кампанията им по залесяването тази година започва в началото на месец март. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.